Уважаеми зрители на B1B Action, отново сме на терена с предстоящия трети сблъсък от тази вечершната програма на петия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Виждате вече да се поздравяват и отборите на НФК Дубала и НФК Пекарни Чочо. Дубала с традиционните си небесно-сини фланелки и гащета. И Пекарни Чочо с червено-черните си спортни екипи. Съдиите Краси Николов и Мишо Михайлов. Два отбора, които са сред големите фаворити в този шампионат. Силни състави и много амбиции. Да, особено след изненадата в предходния двубой между ЦСКА и Балерини, интригата в челото се завързва. Дубала играе задължителна победа в опит да изравни ЦСКА. Ивайло Станчев и компания с 9 точки до момента гола, разлика 15 на 9. Ето го и началния съдийски сигнал на Мишо Михайлов. Да ви запозная набързо, разбира се, с съставите, разширените състави на двата отбора. Има междувременно сигнал с Мишо Михайлов и вратаря Русев нещо намества вратата. Не е доволен от нейното разположение. Взет има на Дубала стража с номер 1 Пламен Маринов и неговите съотборници с номер 11 Евгений Георгиев, който прави дебют в първа лига. 6 Пламен Цветков, Красен Костов с номер 8, с 10 Златин Жеков, 7 Милен Маринов и с номер 19 голмайстрът и лидер на Дубала Ивайло Станчев за Пекарни Чочо. 12 Веселин Русев, Деян Давидов с номер 4, 2 Антон Пенчев, 7 Стоян Димитров, 3 Кирил Кирилов, 21 лидера капитан Билюр Мустафов, 27 Стефан Бончев с номер 8, Никола Николов, Хор Юлиев с номер 10 и Диана Танасов с номер 9. Намеса на дебютанта Георгиев, върна към Пламен Цветков. Ивайло Станчев владее. Маринов върна към Пламен Цветков. Цветков сега се надиграва с Николов. Аз напред. Георгиев обаче не успя да свали. Намиращия се наблизо Маринов. Единоборство в средата на терена успя да се измъкне, макар и временно Атанасов. Два отбора, които през миналата кампания играха един път помежду си разгромно 8 на 2 за отбора на Дубала. Мога да ви потвърдя обаче, уважаеми зрители, че има огромни разлики в тогавашната селекция на червено-черните и настоящият им. Много по-класни състезатели, които в течение на настоящия шампионат се умяха да се обиграят. Може би си спомняте, че в първия кръг с крушение с 1 на 5 стартираха Пекарите. Тук междувременно сериозна опасност, Николов обаче не успя да се възползва. И Стоян Димитров изчаква за изпълнение на тъч. С неприятно поражение с 1 на 5 започнаха Пекарите в новия шампионат в последствие. Отново поражение срещу любимец 13, много неприятна загуба. 1-3 срещу ЦСКА в един матч, който Чочо водеха. Това в немалко време от двубоя. Маринов сега пробива, намира свободния Цветков. Те се го пресечне Русев, интира го умело Пламен Цветков. Той не успя да намери рамките на опразнената мрежа. Бончев към Русев. Не успя обаче подаваните да достигне до Стоян Димитров от дясно. Странично подаване в полза на Дубала. Тези два тима играха и в приключилия
наскоро турнир Continental Football League България, където Дубава ще я спечели с 3 на 2 в първия матч побежда им. Последва равенство 3 на 3. Изобщо новения състав на Чочо прави оспорвани матчове с отбора на Дубава. Като сега отново въде топката. Павен Цветков. Просто подай към Станчев. Не успя да не се, обаче опасен шут. Лидера и основен голмайстор на небесно-сините. Деян Давидов сега с опит за пробив през средата. Не достигне тук обаче пространството на Диана Танасов, за да пробие. Павен Цветков разиграва с Маринов. И за подане през център към Ивайло Станчев. Извършно беше нарушение. И Златин Жеков ще изпълни свободния удар. Милен Маринов. Пас пред центъра. Ивайло Станчев отново владее. Покажен Чочо, които до момента споменах ви вече за пораженията на този пленно боек тим. В последния, предпоследния си матч при този кръг. Също тима на Годзила, абсолютния аутсайдер в шампионата до момента. Пекарите наделяха с 8 на 3. Първа победа, която донесе самочувствие на Чочо. То си проличава в предишния матч срещу ЦСКА. Там обаче концентрацията не достигна на червено-черните. За нещо повече. Тук Николов изпревари. Вратаря Маринов, който сега с страхотна втора намеса след изстрел на Деян Давидов. Демов удар. И именно Николов ще изпълнява. Залага към Атанасов. Връщане към Бончев. Разигра с Давидов. Връщане чак до вратаря Русев. Веселин Русев. Един от голкипърите с най-много спасявания в настоящия шампионат. Пари до момента Василин Русев да е допуснал 12 гола в тези 4 срещи. Това е ключови на Меси за играчът с номер 12 и зелено сива фланелка. Добре се върна Диана Танасов, за да избие в краката на Ивайло Станчев. Странично подаване. Пламен Цветков. Сега с Златин Жеков. Интересна история за името на НФК Дубава разкрива в едно интервю пред сайта на НФЛ Варна през седмицата капитана Ивайло Станчев. Тъй като тук страхотна меси на Русев след самостоятелен пробив на Евгений Георгиев. Тази история е, тъй като разбира се по-запознатите с варненския футбол, може би са наясно с нея, тъй като голяма част от отбора на Дубава, ядрото на небесно-сините е съставено от бивши състезатели на дублиращия тим на професионален футболен клуб Черно море Варна. Те са връстници, набори 89, 90, 91 година родени, като са играли заедно в тогаваща дублираща група на професионалния футбол. И в чест на съвместен си престой в дублиращия тим, кръщават и своя тим Дубава. Един тим, който се превърна в един от култовите тимове в варненския мини футбол към момента. Тим, който е страшилище за всеки свой съперник и постоянен претендент за челните места в подреждането. Припомням ви, бронзов медалист от миналото издание на Първа лига в НФЛ Варна. Тук виждаме Деян Давидов, който умело премина през двама. Страхотна намеса обаче на Пламен Маринов. Пиан Димитров сега ще изпълни истинично подаване към Бончев. Сега Диана Танасов пред центъра. Много добра намеса на Маринов след изстрел на Стоян Димитров. В момента доста повече се налага на Пламен Маринов да спасява.
Никол беше фаулиран в гръб. И извинявам се, Пламен Цветков. Нещо по-сериозно, обаче няма с Никол. И Диан Давидов, който се отличава с здравни плътен изстрел. Много вероятно. Малък е обаче ъгъла. И място за силка за Давидов. Така че по-скоро няма да стрел тази ситуация. Точно така той подаде към Диан Атанасов. Той си залага. Намери тялото на Ивайло Станчев. Цветков ще изпълни страничното подаване. Дубова с три победи до момента в шампионата. Небесносините стартираха с неприятно поражение с 2 на 5 в дербито срещу ЦСКА. Последствие обаче след гръмко 8 на 1 срещу СО ДСИ и важни успехи с по 3 на 2 срещу Волов и Макао. Успяха Иво Станчев, Пламен Цветков и компания да стигна до връщане в челните позиции. А припомня ви след загубата на ЦСКА срещу Балерини в предишния сблъсък. Като видяхте, разбира се, единствено и само на живо в ефира Билан Би Екшън. Интригата се завръща челно. Така любимец 13, нещо за което говорих по-рано, със сигурност ще остане едноличен лидер шампионата на първа лига след този кръг. При успех Дубава ще се изравни на второ-трето място. Ще се става на ЦСКА Греда. Много важна намеса на Маринов, който с лявата си ръка изби кълбото именно в левия страничен стълб. А сега зловещия шут на Стоян Димитров за малко да свали една от лампите, които осигуряват осветление в спортен комплекс Гетсби. Пламен Цветков сега търси близко намиращия се вратар Маринов. Цветков пробива през центъра. Стреля директно окре десния страничен стълб на вратата на Русев, който беше застанал, покривайки именно десния си ъгъл. Стоян Димитров в предни позиции. Никол Николов обаче може да намери топката. Отново Пламен Цветков, най-дейния за Дубова в този сблъсък. Георгиев, Пламен Цветков, мира отново Георгиев, двойница Цветков и Иван Станчев! Много добра намеса на Веселин Русев. Право в неговите ръце беше насочен този изстрел в центъра на вратата, като предвидливо беше застанал стражът. Милен Маринов, още Константин Жеков, много Маринов, оглежда се, показва, че ще потърси. Това копващо подаване, Станчев се опита да прекара покрай Русев. Добра намеса на Русев, който разиграва веднага с Бончев. Никола Никола пробива през центъра. Ще назад към Бончев. Стоян Димитров ще се опитят. Ще се опитат да разширят малко играта по фланговете, да разцепят. Подредили се добре в защита. Има Дубава. Получи се до момента Деян Давидов. Обаче от игране на Златин Жеков. Георгиев сега с топката и ще стреля. Това и направи, но Стоян Димитров се бе върнал. Диан Давидов отново физическо преимущество спрямо Георгиев. Пас към Диан Атанасов. Ще се получи нещо красиво, но крайно несполучливо бе волето, което опита Атанасов. Милен Маринов подновява. Евгений Георгиев отново, Милен Маринов. Атанасов сега намери непокрития Никола Николов. Много далеч обаче по кратата на Маринов, който беше излязла една крачка напред. Пламен Цветков сега ме претенди си към своите съотборници. За лошо позициониране в отбрана. Маринов тръгва напред. Но към Цветков! Не успя тук да се намеси Русев, защото Цветков прати топката извън рамките на вратата. Много опасно се измъкна Пламен Цветков, стана също вратаря. Нямаше обаче късмет Цветков, който припомня ви записа хетрик също от Симона Содия си при спомената вече от мен победа с 8 на 1. Кола Николов. Ще намери Давидов.
Атанасов се бори, ще има ли контратака? Златин Жеков се устремя в първи позиция, намери Ивайло Станчев, който се опита веднага да насочи топката. Беше точен обаче изстрела Давидов, сега пробива сам и това е спасяване отново на Маринов. Само за секунди действията се пренесоха от едната врата до другата. Мустафов подава към Атанасов, Бончев връща към вратаря Русев. Той вдига напред. Пламен Цветков с добра намеса. Диан Атанасов просто изчака да напусне очертанията в тъч и подновява. 15-та минута, много борба и опасни положения. Двете нули обаче все още са налични като резултат. Дали един гол няма да реши този матч или пък напротив един гол да отпуши, да щупи двете нули и оттам нататък да паднат доста попадения. Споменах ви много голове в сблъсъците между тези два тима. 2-8 на 2 от миналия сезон, 3-2 за Дубова в CFL България, последно 3-3. И тук има прямо признаци за много попадения. И до момента намесите на Пламен Маринов основно са причина за нулевото равенство. Докато тимът на Дубова по-скоро не успява да учи вратата. Това ситуация за пекарни Чочо. Стабилна месена Ивайло Станчев, който се бе върнал за да помогне защитата. И това, което виждам, Георгиев се е включил в атака на негово място. Но той сега пресира Диан Атанасов. Милюр Мустафов успява да овладее. Върши към Стефан Бончев. Много лошо обаче отиграване. Първо докосване, много слабо първо докосване за Диан Атанасов. Тимът на Пекарни Чочо е също тим, с който който може да се похвали с дълга резервна скамейка. Като обаче не бива използван максимално в този матч. Да се прави чести смени. Опит за контратака сега. Билир Мустафов се оглежда. Намира Диан Атанасов. Това обаче е затворено. Двама преодолява ги. Съхотен пройв на Атанасов, който обаче е Златин Жеков. Прекърши своевременно. Подава към Пламен Цветков. Жеков сега се опита да стреля. Хубаво заставане на Бончев. И появили се като смяна Кирил Кирилов. Кирилов, който обикновено се появява като резерва. Това е дефанзивен план за Чочо. И оформя добра двойка с Стефан Бончев. Евген Георгиев. Милен Маринов. Отново Ивайло Станчев, който продължава да играе в задни позиции. Включва се сега напред. Милен Маринов. Златин Жеков. Цветков сега добре успя да разиграе. Слабо докосване на Цветков. И Бончев бързо подновява. Вижда Диан Атанасов. Той ще си подкрепа на съдбонец Никола Николов сега. Слабо успя да отиграе топката Николов. Ядосва се на себе си осмицата, но това оголи. Гърба сега удари. Това е първия гол в този мач. Дебютанта Евгений Георгиев открива резултата. И Дубова в тази 18-та минута, 2 минути преди края на първото полувреме, след сходен самостоятелен пробив на Евгений Георгиев, измъкна се той сам срещу Веселин Русев и откри резултата след подаването на Милен Маринов. 1-0 за Дубава, много важен гол за небесно-сините, малко преди края на първото полувреме. А тук след този рикошет, ударът на Стоян Димитров рикоширова в тялото на Билюр Мустафов. Можеше да се стигне до нещо по-опасно. Развиват сега в задни позиции Маринов. Вие се пламе Маринов и Милен Маринов. Стоян Димитров се спъна в топката, да видим Билюр Мустафов. Очакваше Стоян Димитров двойно подаване спрямо Мустафов. Предпочете обаче състезателят с номер 6 да стреля директно. А тук престе не се получи. Оголен бе центърът. За полза на Чочо. Стоян Димитров. Кирил Кирилов. Стоян Димитров отново. На место на Ивайло Станчев, доверие до тъч.
полза на Пекарни Чочо. 1-0 за Дубова, много важно попадение за небесно сините. Устремили се. На място на през страхотна намесия на Пламен Маринов. Също един от топ вратарите на МФЛ Варна. Могат да се похвалят варенските мини футболни отбори. С страхотни стражове. А тук Златин Жеков нямаше късмет пред гола. Лучи рамките на вратата. Беше възгласи от страна неговите съотборници, изразено недоволство от начинът, по който отигра ситуацията Златин Жеков. Филюр Мустафов сега добре прекара между краката на голмайстора Георгиев. Стоян Димитров сега разиграва с Никола Николов. Жеков отново с добра намеса. Чисти в тъч. Целият отбор на Дубова се е върнал. Удар на Диана Танасов, много далеч обаче от вратата. Пламен Маринов, ето го и сигнала на Мишо Михайлов за край на първото полувреме с попадението на Евгений Георгиев. В 18-та минута Дубова води с 1-0 на Пекарни Чочо. Със сигурност ни очакват и много интересни втори 20 минути. Начало и на второто полувреме в третия двубой. Отличната програма на петия кръг. Първа лига в НФЛ Варна. Единствено само в ефира на Билан Биекшън. Стявате свидетели, уважаеми зрители. На топ мини футбол. Без никакви съмнения. Виждате сега Ивайло Станчев. Страхотно спиране. Тук се опита обаче Златин Жеков. Подаде към намиращия се наблизо Евгений Георгиев, човекът, който носи разликата до момента в матча. Цветков сега пробива, се разбира обаче с Златин Жеков. Така за Чочо, Деян Давид успя да гардира между трима. Танасов владе към появилия се преди малко Колю Илиев. Играе по-малко през този сезон. Ивайло Станчев сега изстрел с левия крак за Станчев покрай лявата града обаче. Веселин Русев ви припълни пълните състави на двата отбора. За Дубова Пламен Маринов на вратата и полеви се отборници Евгений Георгиев. Разписал се в 18-та минута. Пламен Цветков, Красен Костов, Златин Жеков, Милен Маринов и Ивайло Станчев. Пекарни Чочо, които сега трябва да се защитават. Следуваме нарушение. Красен Николов сигнализира на главния съдия Мишо Михайлов за нарушение в отбрана на Дубова. Като бе забелязан от помощника. Вилюр Мустафов Титана ще застане за топката. За Чочо, вратар Веселин Русев и съотборници Деян Давидов, Антон Пенчев, Стоян Димитров, Кидил Кирилов, Билюр Мустафов, Стефан Бончев, Колю Илиев, Диана Танасов и Никола Николов. Георгиев сега се отстранява. Ивайло Станчев ще завърши. Спасяване на Русев. Златин Жеков отново намира Станчев. Той залага на Георгиев. Ключово отиграване на Кирилов. В отбрана. Билюр Мустафов има някакви физически проблеми. Помоли за смяна.
Него място се завръща Бончев. Удар. Жеков от малък ъгъл. Днес е Русев. На втора града Дебен ще е Милен Маринов. Бе недоволен от това, че не получи подаване. Вайло Станчев. Много в задни позиции се е върнал. За да организира поредната си атака. Милен Маринов. Станчев. Той разигра към Евгений Георгиев. Пресива сега Георгиев, вратаря Русев. Основа е топката, очертанията на терена тъч. От полза на Дубава, който има по-сериозните ситуации. Пред вратата на пекарния Чочо. Чочо, който трябва да бъде по-активният тим, преди това, че изостава в резултата. Шеков сега спря за индивидуален пробив на Деян Давидов. Атанасов ще поднови от свободен удар. Подвоми се, какво да направи Атанасов. Разигра в крайна сметка с Кирилов. Много Давидов. Кирилов. Той намери непокрития Илиев, който стреля. Много неточно обаче. Може би стъпи на криво. Тази ситуация има някакви проблеми. Много неточно обаче беше изстрела. Ще не го оправдава. Павел Станчев сега. Холю Илиев ще намери ли продължение на атаката. Вижда Давидов. Присветихме се и отеха в крайна сметка Дубава. Когото от своите съперници. Пламен Цветков сега в средата. Отново той си подкрепа на своите съотборници. Намира от Милен Маринов. Успяха да отнемат Чочо. Диан Атанасов се оглежда. Ще пробива самостоятелно, стреля. Протегна в последната секунда своята лява ръка Пламен Маринов, за да избие топката в ъгъл. Удар, който беше изпълнен бързо. Диан Давидов стреля в горната града. Когото обаче тупна малко пред гол линията. Попадение няма. Няма и претенции за такова. Това се налага на места на един символичен вар. От страна на нашите колеги. Стоично подаване в полза. Дубава. Има някакви претенции. Прямо страничния рефер. Краси на пол. И топката е във владение от Чочо. Кирилов подаде към Атанасов. Отново Кирилов изглежда Колю Илиев. Тук Диан Давидов абсолютно само обаче в предни позиции беше Давидов и нямаше с кого. Не продължи атаката. Отново Давидов. Помъкна пълбото между двама. Диан Георгиев сега овладя. Изигра с Милен Маринов. Отнеха обаче Диан Давидов и компания. Именно Давидов към Бончев. Юлия влиза в центъра. Намери на глиста от тялото на Златин Жеков. Дебнеше там в ляво. Диан Атанасов. Успя сега да стигне до топката. И тя се озовава в тъч. В полза. На Дубава Ивайло Станчев изпълнява. Пламен Цветков. Обичайна двойка в защита. За Дубава. Добре обаче бе намерен Евгений Георгиев в центъра. Златин Жеков, Пламен Цветков. Цветков тръгва напред. С типичния си проби в центъра. Милен Маринов стреля! О, колко близо. Пине кълбото. Горния ляв ъгъл. На мрежата. Стража Веселин Русев. Прес се задубава. Тя спя. Се осъществи успешно. Георгиев към Милен Маринов. Беше Златин Жеков, разбира се. Истро беше пресрещен от крак на бранител на пекарни Чочо. Златин Жеков отново. Пламен Цветков. Разиграване с Милен Маринов. Маринов отново владее. Върна обаче прекалено силно за Ивайло Станчев. Върна се отбора на Дубова в
дефанзивни позиции. Бончен пробива през центъра и Ивайло Станчев обаче бе фаулиран. Там много грубо нарушение. Стефан Бончев и така първият жълт картон в матча вече е факт. Получава го Стефан Бончев за това нарушение. Защо Ивайло Станчев беше нужно. Разбира се, но не беше и нарочно. Но виждам, че Красен Костов ще се появи за първи път в този матч за Дубава. Играят без смяна. Ивайло Станчев! Топката обаче срещна какво на Стоян Димитров. Това беше блокирана. Атаката на Дубава при опита за изпълнение на лови удар. Опит за контратака. За Чочо беше прекъсната за Родиш. Бончев овладява. Давидов. Стефан Бончев. Свободни Диана Танасов. Ван Цепков отново с правилно заставане. Диана Танасов. Още назад към Стоян Димитров. Димитров отново към Давидов. Давидов се връща леко назад. Ще си подкрепа. Лош пас обаче към Стоян Димитров, който се опитва да го подпомогне. Красен Костов. Вероятно ще влезе най-после в игра. Милен Маринов напуска. Костов ще се присъедини към дефанза. На бесносините. Припомням ви, уважаеми зрители, едно единствено попадение до момента с автор Евгений Георгиев в 18-та минута. С положение пред двете врати. Фал на пекарни Чочо. Макар и стрелът на Ивайло Станчев да намери мрежата на Веселин Русев. Топката попадна. След прозвучали вече съдийски сигнал на Мишо Михайлов, който сега нарежда стената за червено-черните. Двама души, Димитров и Давидов, са застанали там. Никола Никол се присъединява в опазването на нападателите на Дубава. Костов пък пречи в момента на видимостта на Русев. Именно той разиграва сега с Зутин Жеков. Неуспешно беше. Някаква форма на заучено положение за Дубава. Това, че според мен беше обречено. Както се затвори пъти на топката към вратата. Маринов праше топката в предни позиции. Уже в полза. И Дубава отново. Един гол само дели. Небесносините. Като аванс срещу пекарни Чочо. И повече от 9 минути до края на този матч. Толкова са необходими. И толкова остават. За Дубава до евентуална четвърта победа в шампионата. Припомням ви, че е възможно да се изравнят с ЦСКА на втората позиция. Това още си гола разлика. Добре, ще остане трети. И това, че още изчиства на Костов на него тялото. На своя съборник Ивайло Станчев. Голф удар. Танасов ще изпълни. Си назад към Стефан Бончев. Добре, излезе и Георгиев и пресече. Бончев отново. Пак навери тялото на Георгиев. Последва се на Диана Танасов, но по първият етен Пламен Маринов, който до момента абсолютно е заключил своята гол линия. Тези създали си ситуации пред неговата мрежа, особено през първото полувреме, когато те бяха по-сериозни. Пречи. А тук имаме втори гол и Евгений Георгиев се разписва за втори път в тази среща. Тази 32-а минута. Виждате подаването на Ивайло Станчев, след този пробив от дясно и абсолютно непокритият Евгений Георгиев, който прави резултата 2-0. Дали Дубава най си осигури четвърти успех в шампионата в този момент. Много добър дебют за Евгений Георгиев. Намеса сега, това е гол! О, Диана Танасов бързо върна интригата. Резултата вече е намален на 2-1.
бързо отвърнаха на удара пекарите. И доста неочаквано за Дубала. Евгений Георгиев изчисти в тялото на бранител. Топката се озова. Пето ставане е непокрит. Диан Атанасов, който най-после чупи кръка за Чочо в този матч и върна тима си от битката за точка, защо не и три. Проект на Костов. Добра самостоятелна акция. Петков обаче не успя да отиграе по най-добрия начин. Отново. Цветков обаче успява. Не беше задържан в гръб. Има и реакция. Съдийското дуо. Свободен удар. Цветков именно, който бе потърпеж в тази ситуация, ще изпълни. Михайлов дава и сигнал за изпълнение. Цветков подава към Станчев. Играване обаче на 19-ката на Дубала. Когато отново в атака Чочо завърна се Билюр Мустафов. Веселин Русев сега. Къде си напред Никола Николов. Скочи. По-високо определено е Николов. Цела прях съперник Костов. Отиграването във въздуха не доведе до нищо по-опасно. Русев сега лови. И отново дава началото на поредна атака. За пекарни Чочо Николов, греда! Топката обаче все още в игра. Много красиво отиграване на Никола Николов. Продължава атаката за Чочо. Жеков обаче успя да отнеме. Ивайло Станчев, който да прехвърли Диан Атанасов, автор на единственото попадение за Чочо. Повече от 5 минути. 5 минути с надежда за Чочо. Да достигне важна точка в претенциите на тима за по-предно класиране в шампионата. Тим с много потенциал. Споменах ви обаче големият проблем пред пекарите. Е липсата на синхрон. Този ново изграждащ се тим. Станчев сега много високо на вратата на Русев. Стоян Димитров тръгва. Стоян Диан Давидов. Николов. Това не беше. Штофин и Станчев блокираха. Пламен Цветков се спорена добра намеса. Сега се връща към Билюр Мустафов. А вратата на Пламен Малинов. Само изгледа кълбото. Профучаващо. Няколко метри от неговата горна гледа. Малинов ще изпълни аут. Са се хвърли още в предни позиции. Евгений Георгиев сега автор на двата гола. Отново крайно точен шут на Ивайло Станчев, който днес абсолютно няма никакъв късмет. Съм сигурен дали Станчев има повече от 2-3 точни удара, ако има и толкова. Лак мач на основния топ реализатор за небесно сините. И това се личи от резултатността на Дубова в тази среща. Отново Георгиев, пас към Костов. Ще подаване. Диана Вил се опитва да подеме контратака. Добре с тяло. Трябва да се осигури малко терен. Решение обаче задържане правомерно. Евгений Георгиев топката. Свободен удар отново за Чочо. 3 минути и половина до края на редовното време. Юр Мустафов. Дени Давидов. Отново Мустафов. Нямаше човек пред граница на наказателното поле, за да поеме топката. Бърза контра за Дубала. Станче с пас към Костов и това ще бъде дуспа. Ето я и историческата първа дуспа през новия сезон в Първа лига. За първи път след 4 кръга и половина. И после ще видим изпълнение наказателен удар. Диан Атанасов не е доволен от осъждането на Мишо Михайлов. Това получава жълт картон. Внимава само да не получи и втори такъв. В рамките на няколко секунди. Ивайло Станчев залага топката около бялата точка, която виждате на километър
пред граница на наказателното поле. Засилва се Станчев срещу Русев и това е гол. 3-1 за Дубала Ивайло Станчев. Без никакви проблеми реализира в долния ляв ъгъл. Виждате на повторението, хладнокръвно изпълнение на Станчев. Остана в центъра на своята врата. Веселин Русев и Иво Станчев в тази 38 минута. Може би реши този сблъсък от интрига спрямо крайния резултат. Милен Маринов, който се е завърнал в игра. Пусна Златин Жеков. Не помага в отбрана, разбира се, се е появил Маринов. Това е Останче сега. Маринов излезе. Злови кълбото. Стоян Димитров сега тръгва. Чистено преимущество. Има претенции за наказателя, но дали това е нова дуспа. И така, уважаеми зрители, става ли свидетели на втора дуспа. И това само в рамките на един двубой. Първоначално Мишо Михайлов не сигнализира за нарушение. По-близко намиращия се обаче Красимир Николов. Реагира и даде сигнал на своя главен съдия. Така, нова дуспа и Диана Танасов ще изпълнява наказателния удар. Диана Танасов също Пламен Маринов ще спечели този дуел. Това е гол. Диана Танасов намалява резултата. Близо минута остава. Минута на надеждата за пекарни Чолчо. Виждате отново това абсолютно безпрекомно изпълнение на Танасов. На помръдна Пламен Маринов остана в центъра на своята врата. Само с тяло застана. Страхотна меса пък тук на Веселин Русев в отбрана. Напусна наказателното си поле. Динамични последни секунди на този матч. Станчев сега е блокиран от 2 души. Дедови още организира контратака. Не се получи. Кълбото отново е владение. Владение на Чочо, но за кратко, тъй като последният съдийски сигнал вече е факт. Крайен успех с 3-2 за отбора на Дубова в един много спорен матч. Така установяваме и трета поредна победа на Дубова с този резултат. Победа, която носи и изравняване на небесносините с ЦСКА на второ-трето място с по 12 точки. В подреждането Евгений Георгиев откри резултата в 18-та минута. После това отново той отвои. Диана Танасов намали секунди след подновяването на играта. Ивайло Станчев направи 3-1 от дуспа, а с втората дуспа в матча секунди преди края този матч Диана Танасов с втория си гол форми и крайния резултат. А след малко, разбира се, нашият колега на терен, шеф-репортер Ники Сурдов, ще ви запознае и с мненията на главните действащи лица от отборите на Дубала и пекарни Чочо. При мен е плеймейкъра на МФК Дубала Милен Маринов. Господин Маринов, да кажете две думи за матча. Много хубава асистенция направихте, хубав матч, имаше жега, имаше искри. Да, както винаги, почти всички отбори в групата са равностойни и съответно няма леки матчове. Що се отнася за асистенцията, нали, благодарение на всички съотборници, така те ми помагат да си върна формата. Отсъствах дълго време заради контузия, още ми е тежко и на самия мен, но леко по леко ще влезем всички в ритъм. Вижда се, все пак имате опита, който е нужен в такива мачове, които са доста тежки. Да, вече трета година се представяме на едно доста високо ниво и опитът определено ни помага в такива мачове, в които играта и на двата отбора е добра, получава се равностоен мач, но мисля, че точно с опита днес спечелихме. А в тази връзка точно насочвам към следващия матч, който е дерби с Балерини. Да, ще стане доста интересен матч. Надявам се да победим. Срещу тях по принцип традиционно играем много силно, много мотивирани и така в преките двубой имаме положителен баланс. Но матча нищо не се знае. Надявам се заедно с отборниците да се поздравим с победа на тях в този важен матч. Благодаря, успех. Всичко най-добро.
сме с плеймейкъра на МФК Пекарни Чочо Диан Давидов. Господин Давидов, хубав матч се получи. Въпреки загубата, много добре играхте. Имахте положения, имахте гриди, които целихте. Вратаря им спаси доста положения. Да, мисля, че се получи добър матч. Според мен малко объркахме тактически схемата. Там се получиха няколко грешки, особено второто полувреме. Тръгнахме да обръщаме, не се получи. Поздравявам четата на Дубава. Мисля, че направиха страхотен матч. Заслужено победих. В тази връзка хубав матч. Следващия също е нелек. Като цяло, нали, в тази група няма леки матчове. С Волов играете? Да, абсолютно. Като изключим един-два отбора, които са фаворити в тази група, останалите мисля, че сме на едно ниво. Мисля, че трябва да опитаме да се реваншираме и за всички загуби до сега. Да се опитаме да победим. Благодаря, успех, желая. Всичко най-добро.